Кметът на Поморие Иван Алексиев е разработил стратегия за целогодишна работа на летище Бургас. На извънредна пресконференция той предложи решение на проблема. Общините в областите Бургас, Сливен, Ямбол и Стара Загора да учредят фонда за развитие на летище Бургас, със средствата от който да се плаща за авиолинии. Тук ще ме опонират, има такива фондове създадени. Няма такива фондове създадени, само е говорено. Общините сме заделили ини суми, но реално нямаше субект, на който дадем тези суми, а единствено на Фрапорт, за да рекламира нашата дестинация. Ние, кметовете, не бяхме съгласни. Фрапорт се опита да регистрира Алианс Българско Черноморие, пак единствено и само разчитайки и на парите на бизнеса и на общините, за да рекламира дестинацията. Също не сме съгласни, този фонд не е регистриран. Затова предлагам ние, кметовете, на 13-те общини, да създадем това сдружение с нестопанска цел, фонд за развитие на летище Бургас, което ясно да заявим, че искаме единствено и само тези пари да отиват за закупуване на авиолинии. Реклама правим ние общините, реклама правят държавата, реклама прави Фрапорт. Тоест, ние ще водим преговорите с авиопревозвачите и ние ще поставим условията на Фрапорт как да работи. Иван Алексиев предлага средствата от страна на общините да бъдат отделени от туристическия данък. Като най-заинтересовани, морските общини биха отделили такса по 2 лева на глава от населението, което прави близо 640 000 лева. Останалите общини също ще трябва да покажат материална подкрепа от по 50 стотинки на жител. Алексиев предлага с по 200 000 лева да се включат концесионерът в Фрапорт и държавата чрез Слънчев бряг АД. С тези средства могат да се закупят 3 авиолинии. Една съществува и сега до летище Лутан. Една биха могли да осигурят и от турските авиолинии, които отдавна искат да стъпят на летище Бургас. И сега е момента да регистрираме това сдружение, за да може активния сезон, когато авиокомпаниите са тука, да водим тези разговори и евентуално да подпишем договори за нови линии през октомври. Защо сте готови да извадите от приходите на общините? Защото туристическия данък е точно за това. Ние няма да извадим от приходите на общините. Туристическия данък е точно за това да се инвестира в инфраструктура, реклама за развитие на региона. Тоест, ние не ощетяваме нашите бюджети, не ощетяваме местните хора, а туристическия данък е една част, вместо да насочваме за реклама на региона, ще го отклоним за закупуване на линии. Иван Алексиев ще запознае с идеята си още днес и останалите кметове от Югоизточна България, които вече изразиха принцип на подкрепа на каузата да има летището от целогодишни полети. Ще бъдат уведомени и общинските съвети по места.